Господин Хубчев, Берое е загубил от Арда, но все пак се класира за баража. Първо, за мача да коментираме така, какво е впечатлението ви. Ние повторихме предишния матч, който играхме тук. Много неуверено влезнахме в матча. Не бяхме готови да започнем както ние искахме, както започнахме до сега мачовете. Получихме гол и след това започнахме да търсим промяната. Истината е, че аз обаче, това ми говори много, че имаше промяна в играта през второто полувреме и това ми говори много за морала на този отбор, тъй като няколко пъти вече го правим това нещо. Опитахме се, въпреки всичко, да потърсим гол. Тъй че аз бих поздравил момчетата в тази ситуация. Така, като че ли принавиване или нещо подобно, усетихте ли напрежение? Не. Ние, които сме близо до отбора и в съблекаването, знаем много добре какви са причините. Мисля, че много хора в Стара Загора знаят. Ние имаме 12-13 човека, които изиграха целия полусезон. И то на макс, въпреки контузиите, въпреки инжекциите, никаква възможност да ротираме, да сменяме, да даваме почивка. Аз знам, че тия момчета са на предела на възможността. Знам и колко човека от тях играят с инжекции, с хапчета и така нататък. За мен е това единственото и по-скоро са достойни за уважение по начин, по който се държаха. Плюс другото нещо, което е една чисто човешка черта, нали, като знаеш, че утре вече на практика няма да те има в този град и в този отбор, нали, правиш си други сметки, то автоматично ти идват други мисли в главата, но въпреки всичко мисля, че успяхме да запазим до края отбора. Но ще си позволя да кажа, че от тук нататък идват по-тежките дни за Берое като клуб и като ние. Да имаме отбор въобще, с който да започнем първенството и то не само да започнем, а да опитаме да се представим добре. Тази връзка смятате ли, че един добър резултат и класиране, разбира се, за европейските турнири ще спомогне за това и всъщност какво очаквате от мача срещу Ботев? При всички положения ще помогне. Няма начин да не се отрази, но не бих казал, че ще накара някой футболист да си. Доколкото ги познавам тия момчета, мисля, че ще се опитат. Ще дадат всичко от себе си, да опитаме да изиграем и другия матч така на ниво. Нали, ясно е, че там не сме фаворита в този матч, но не винаги фаворитите печелят.